Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Car for Sale Simulator. Преди да започнем, ако желаете още на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди да започна само, искам да ви кажа, че очакваме съвсем скоро и новото DLC с спортни автомобили. Така че ще има доста голям апдейт на играта. А докато ме е нямало, също имало някакъв апдейт, който е от 5 гигабайта и са фикснали някакви проблеми по играта. Така че не е нещо чак толкова съществено. Как лагва. Така. Аз с това BMW мисля, че предният път ходих на дрифтове BMW M5. Така. Качваме се и... И веднага бъгнах играта! What the fuck? Какво стана? Хора? Нямам никаква представа какво се случи. Много странно. Човек да не цъка десетина дни и първото нещо, което ще ми се случи след тая почивка е... Да почна да бъгвам игрите, супер направо. Щупихме ли я вече, я да видим. Да, 3%. Ама чудесно направо. Добре, сега не бъгва. Какво стана преди малко? А между другото има отворен и маркет. Чакайте първо майстора да я поуправи за 30 долара. Аз да отида до маркета да видя дали има нещо, което мога да купя. И да изкарам някой лев, разбира се. Добър ден, драги хора! Какво имаме тук? BMW! Какви пари? 77 000, бре! Добре! Доста счупена, ще се пазарим. И ще се опитам за 45 000 да я взема. А, добре, 55 000, айде от мен да мине. Само да не си се навил. Ах ти! Добре, 65 000. Готово. Взехме я. Трябваше за повече, ама нищо. Така, тук имаме две мъсъл коли, които често да ви кажа нямам представа колко вървят от и 70-та, не, за 58 000 няма смисъл. От тези тук мисля, че само Теслата си заслужава. Колко пари искат, о не, даже и тя не си заслужава. God damn, защо няма скъпи коли? Какво се случва, 20 000? Не, ще пропусна. Еми, явно ще останем само с BMW-то. Останалите... Мех. Из квартала може да има някоя кола, между другото. Ей, сега ще вземем дрифтърското BMW и ще го поразходим и ще видим. Тези тук са моите коли. Черния голф. Кошмара на всички. Какво стана пак, бе? Абе, какво се е случило с играта? Или някой ми е счупил клавиатурата, докато ме няма? Защо тази кола не иска да спре? What? Така. Назад си работи. Окей. Така. И напред си работи. Нещо са счупили играта явно. Ей, исках да вляза и така назаден, ама... Не се получи номера. Добре. Тебе... Те оставям за ремонт. А с тебе скачаме до града. Ще щупа нещо! Какво се случва? Проблема би трябвало да бъде от играта. Няма причина да бъде от клавиатурата ми, понеже
Клавиатурата ми не спами W. Ох, боже, боже господи. Май пак я ударихме. Не знам онова дали се е зачело. Сега ще разберем. Тук има някакъв Мерцедес, срещу който мога да се пусна. Само да не изчезне докато се върна. Я да видим. Има ли нещо интересно в това кварталче? Леко бе, комши, ще ме удариш. Ми... Май няма. То аз може и предният път да съм купил, че гледам има празни пространства. Не си спомням какво съм правил последно. Добре, дайте тогава да се пуснем срещу Мерцедеса. И ще се пусна с тази кола, която е за дрифтове. Малей, прекинах я направо тука. Бях много сигурен, че това ще мине, ма... Явно съм грешал. Абе, дали не са добавили нещо ново в черния маркет? Я да видя. Не съм идвал тук доста време. Здрасти, шеф, има ли нещо ново? Ми не. Само частите мога да продам и то за доста малко. Алкохол ли си купувам? Кво? Или му даям пари? Че не виждам да има никакъв ефект. Все още съм трезвен. Ух! Кво ми стана, бе? Така, я бързо. Да видим какви пари мога да спечеля от тук. 2000? 2000? А. Ми срещу BMW-то ма е най-много. А не 1700, кво? Добре. Давайте срещу Мерджана. За първи път дрифтърска кола на драг състезание. Трябва да нямам проблем. Оле, чакайте, че трябва да сменям скоростите. Мине, тя колата потегли сама! Ей! Сега, ако има шанса да ми е взел и колата, направо чудно. О, добре, тука не съм я загубил. Еми... Пак бъгна. Герит. Няма спирачка. Нямам никаква представа защо прави така. Сега се оправи. Оле боже господи. Тази игра ще ме съсипе. Еми ще седи малко счупено това BMW. За известно време. Преди малко го оправих, не мога да се занимавам пак. Дайте да видим сега какво се случва с другото. Ей, то майсторите са си тръгнали. Него ще можем да го оправим чак утре. И да го продадем. Аз направо ще го оставя за боядисване. Случайно да не дойде друг клиент да ме изпревари. Само нека го измия набързо преди това. Опаля. Колата е чиста. Skill point-ове нямам. Ще трябва още нива да развивам и мога да лягам да спя. Айде. Към леглото. Изкарал съм някакви пари, бре. Явно съм продал. И затова не е имало коли на търга. Разбира се, имаме сметки за плащане. 70 000. Ау. Мале. И офисът ми е мръсен. Плюс няма нищо днес. Дали бе? Това е ТТ обаче, не е R8. Нищо изглежда шантаво, ще го вземем. Колкото да не сме капо. Дай го за 25 палки. Айде, нали си ми съсед? Оф. Пак ти мизерника.
Гледай го, бе, никаква отстъпка не иска да ми направи. Ще ти дърпам ушите, не стига, че са ти големи, ще станат още по-големи. Така. Здобихме се с това Ауди. Оооо. Той има и нитро и... Пак си брал лайката обаче. Герите, герите, герите. Дърпа само. Добре, това не мога да разбера на какво се дължи. Мога да му смъквам скоростите, обаче, охо, тук е старало ПТП. Мали, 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 мали! Въй, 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 въй. Как са се изшибали? Тук има още едно такова Ауди и нататъка няма друго. Еми добре, към офиса сме, значи. Давай, давай, лети сега колкото искаш, позволявам ти. Майко мила, ще се размажа някъде. Стой, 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 стой. Бе, знаеш кога, аз мога да изгъса в движение и да си гледаш работата, така. И продължава да набира само. Еми явно... За спирачка ще използвам директно ключа на колата. Така, сваляме. Тука гасим двигателя. И директно на изгасен двигател влизаме в сервиза. И малко може и да ударихме това масичката. Значи играта ми лази по нервите. Управили се един бък и са направили друг след това. Майсторе. Братан, как да я изкарам? Добре, ето. Някак си стана, не знам как. Започвай да бачкаш по нея. Че... Как съм я купил, даже няма и да я продам, ще я хвърля в някоя река. Трябва да добавя такова място. За унищожение на коли, не за продажба. Айде, колега. Дай да пребоядисаш. А така. Мора ти се тръгни назад. А тъй. Явно първите два дни ще сме на ефтини коли. Тъй като няма скъпи. Няма какво да направя по случая. Уу, това го бях забравил колко е яко. Така. Бяло. Въй. Нещо никой не ме кефят. Я си остани с обикновените. Трябва да сложим някакви дискове, защото класическите изглеждат доста обикновени. Ето тези са добре. И... Едно ето такова, само че... Не знам какъв цвят... Абе то BMW-то ще бъде бяло, така че да. Нека и това е в бяло. Ма то нещо, а добре седи бялото. Не, не седи. Много странно изглежда. Синьо? О, въй. Трябва да му добавим някакви сини черти тогава. За да седи окей. Модификации, странично огледало не пипаме. Прозореца тежко затъмняваме. What? Да. Тежко, ама то не се вижда. Уха. Вуанчето. Мех, по-скоро няма да пипам. Седалките... Той тях няма да ги пипам. Че с другите ще седи много странно. След което... Номера... Бял. BMW ще напишем. Ауспусите. Въй. Има ли пак някои двойни? Мех. Значи тези си остават. И едно спойлерче ще му пляснем. Само че... Някое нормално. Е, това изглежда доста добре. И ако може бяло, разбира се. А, така. Топ! Сега!
турбинка, това, състезателно, car settings, това няма да го пипам, ми, готови сме, малко боята трябва да му пипнем, за да има някоя синя черта, дано има ливарите, че не си спомням вече. Така, шефе. God damn. Няма ливарита. Добре. Много лошо. Ще се опитам тогава така да го издокарам. What? Това защо не боя ли са тия части? God damn. Еми добре. Синьо с бели черти и бял спойлер. Доста интересно. Не седи никак добре. Ама така или иначе ще го продавам. Това сигурно ще е една от най-гадните коли, които ще продам. Не казвам, че е лошо BMW-то, обаче... начина по който го направихме и това, че не знам, излагах се, че може би има ливари, е най-големия проблем. Къде е сега BMW-то? Ето това е синьото. Купе. За 130 000 трябва да го пуснем. Сложим тези гадни снимки, които направих. Направо без коментар. Дайте, ще му ги качим същите. И това е, пускаме за продажба. Трябва да отворим магазина, разбира се. И да се прехвърлим към Аудито, което далеч не е много по-красиво. С това зелено по гумите просто изглежда покъртително. Така. Шефе, дай да им тук какво ще направим. Бяла светлина. Тук джантите можем и да не ги сменяме. Мога ли да ги направя по... мех. Е така, по-сиви мога да ги направя обаче. О, мога да... What? Това преди май го нямаше? Уха! Добре, харесва ми. Дисковете ще си остарат тези. Това ще го направим в червено, но ще видите как ще го боядисам. Гумата трябва да сменим. Мех обикновено ще се оставя. Дайте да му добавим това и това. Модификации. Ох, огледалата трябва да ги сменим, че тези изглеждат ужасно. Вулана... What? Какъв е този вулан, бе? Какво са направили на милото Ауди? God damn. То сега, който и вулан да сложа, ще изглежда ужасно. Този най-добре ми се връзва. Така... прозорци няма, какво да му пипам. Седалките... някакви пенсионерски седалки са сложили. Майко, мила... фъй, милата количка. Тези... ауспусите... сърчица. Ма тя тая наистина е бая така... ужасно направена кола. Добре. Знаете ли кое друго мога да променя и съм сигурен, че е пипано? Окачването. Само, че не това, ами ето това. Дам. Гледайте как е по принцип то. Гумата седи отвън. Дайте да го вкараме, дайте да ги вкараме така навътре. Това е нещо друго. Така колата изглежда много по-нормална. И сега да я пребоядисаме, може би. Или ще оставя така в бяло. Искаше ми се да има нещо червено по нея, но... какво стана?
Той я затвори май. Хубаво, така ще я оставя колата. Айде. А това клиент ли може ли да го сгазя? Ми, той е безсмъртен малко. Това най-вероятно и първият ни клиент, който е дошъл. Да видим. О, забрал съм да я налея с гориво. 85 000. Братле, аре... За 100 ще я дам. Точно за 100. Ама ако не ще си гледаш работата. Окей. А, това се нави. Аз си мислих, че няма. Това беше на майтап. Така, пускаме светлините сега. Ама... Тя колата май няма да иска да остане включена. Да. Както и да е. Ще и правя снимките по този начин. Спойлера между другото не смених. Оставих си го този, който е. Но не изглежда зле. Вади вид. Като за толкова ефтина кола. За 30 000 съм я взел. Те. И мога да я продам за 60. Ау. Очаквах повече. Аз сега трудно даже май ще изляза и на плюса с нея. А пък уши направих абсолютно всички възможни неща. Ей, ма тя е за боятисване. Емюте, той пича си тръгна. Най-вероятно ще има и аукцион. Ще ударим от там нещо. Айде! Кой откъде е? Минус чем. Забравил съм да търгувам, ей! Добро утро! Има Car Market? Сериозно? Два пъти подред? Добре! Объркахме. Мале аз през бензиностанции не съм минавал никога май. Какво имаме днес? Буклук. Оу! Тук ще играем. И ще изкараме много пари. Мале! 475 000. Опа! Я ми я подай! Трепач! Давай към сервиза. Такова BMW купихме. А колко вара и 2008 година? 78 000. 76 ще го взема. Благодаря. Така. Айди и теб. И другите нека си седят тук. Някой друг ще ги купи. Да не съм само аз. Така. Сега. Това да го пребоядисам набързо. Май колата пак тръгва напред сама. Че нещо много бавно движи назад. Да. Тръгна. Не! Нямам представа как да се преборя с това. И защо се случва. Добре, дайте да оправим най-скъпото нещо. Ще го карам назад. Защото назад шансът да бъгна е много по-малък. Така. Айде, майсторе. Няма проблем с колата. Тали, бе. Добре. Тук изкарах късмет. Той за това сигурно беше толкова скъпа. Така, малко да си поиграем. Тук абсолютно всичко ще сменя. С цел да изкарам повече пари. Нека първо джантата изберем. Оле, ужас. Тези не трябваше ли да седят по-острички такива? Уау! Играта крашна. Чудно. Аз и знаех, че има някакъв проблем. Я да видим сега. Дали ми е запазило последните неща, които свърших. Или е време да се ядосам. О, не. Ми... Не ме е върнал кой знае колко назад, но пак тя да купувам колите. Той път е много по-ефтина. Кво? What? Как е възможно това?
Бре. А тази? Тази е горе-долу същата цена. Аз не помня преди за колко ги взех. Ма сега купувам без да се замисля. Иначе са същите. Така. Сега тази трябваше да я пребоядисам. Мале, надявам се да не бъгва повече това. Мхм. Да, да. Все едно на стената говоря. Колега... Моля ти се... Давай да действаме, защото... Трябва да си оправят играта. Карваме това бебче вътре. И го пускам за продажба. Аз мисля, че снимки му направих на него. Трябва да го заредим. Я да видим. Те. Да, имаме снимки. Чудно. Той колегата сега ще го почисти. И 60 000 за него. Добре. Можем ли днес да ударим 5 милиона? С тези две коли, които взех, би трябвало без проблем. Тази сега нямаше щети. Поне преди. Сега не знам. Сега, ако има срамота. Светеше там нещо в червено. Я да видим. О, да, сега има щети. Уха. Много яко, благодаря ти, игра. Създаваш ми още работа. Взимам тези джанти. Максимално големи. В ето такъв цвят. Добре. Това червено, разбира се. Оп. Красота. И гумите няма да ги сменям. Модификации. Страничното огледало. Кое си пасва с това на Ауди по принцип? Ми, ето това. Прозорците. Тъмни, разбира се. Вулан. О, вулана си оригинален. Много яко. И седалките изглеждат оригинални. Да, няма да ги пипам. Номера задължително трябва да сменим. Ще бъде бяло. R8. Скапарски. Спойлерите си... спойлерите. Ауспусите си остават тези. Спойлер за тази кола обаче... Ох, какъв да бъде. В принцип не ми се иска да слагам никакъв или... Трябва да бъде някакъв по-нисък. Ама... Ви... И ето този ще сложа. Като цветът му... Айде ще бъде бял, защото искам да я направя бяло и тази кола. То друго... Друго нямаме от тук. Турбинка, нитро. Имаме си такова. И сме готови. Сега трябва да я пребоядисаме. Първо ще минем през сервиза. Ох. Че там беше заето. Ай, майсторе, знам, че ще ми вземеш много мали 30 палки. Ужас. Дай да те измия аз през това време набързо. Аз през това време, тъй като този няма да свърши много бързо, ще отида за BMW-то и ще пипна него. Абе, то... Не отворено. Аз клиенти чакам. О, не. А, да. Тръгна си. Помислих, че бъгна. Че с 300 зора потегли назад. Това вече ще го направим черния кошмар. Така. Оп. Дисковете просто ще ги сменя за пари. Гумата си остава тази. Джантите също ще си останат тези. Само, че... Ето така, доста по-големи и...
Нека пром да сложа черни джанти. И всъщност... Ай, това мога да сложа добре. Car settings. Това не го пипам. Оу, всъщност пипам го. Това трябва да дойде доста по-назад. Е, хайде де. Добре. Сваляме окачването. Опалям всичките тези неща слагаме. Какво остана? Ауспусите, тези са добре. Това ще бъде черно. Така че чисто бяло. BMW просто. Спойлерче. Я да видим. Да, този е окей, последния. Черен ли го взех? Черен е. Седалки, оу. А, тия са много малки. То всички са малки. Пред тези ще сложа. Вуанчето. Ето този. Прозорците да затъмни малко. То няма никаква разлика. Добре. В такъв случай мога да се мятам на ремонт и след това на боя. А на нас аудито остана само да го боядисаме. И... Имаме клиент. Ей, сега идвам, Ай, пак бъгна. Стоп! Не! Ох. Въй, някакво го хванах с кукичка. Оле, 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 оле. То сте събрали тука 15 000 човека. Какви пари? 48. Аз съм дал 30 нещо. Дай ми, давайте на това да давам. Няма какво да се занимавам. Тая кола не беше много добра покупка. 48 за 55 би трябвало да си стиснем ръцете. Добре. Колкото да я разкарам. Гледайте, гледайте. То направо ще му изкочат буталата. Ай, идвай тука за боя, гадна кола. Е, чудно ся. Пак е заето. Добре, майсторе. Няма да приемаш други, защото ще ти щупа главата. Така. Пребоядисваме. И... Какъв цвят да те сложим, бе? По принцип, това сивото на Audi е много готино. Ама... Отива ли си? Да, що не? Аз обаче дарох много пари за боя. 40 000 дарох за боя. Хей, да ти... Нямам думи. Съсипали се играта. Добре, не мога да дам назад! Боже господи, какво ми се случва? Още 1000 за ремонт, а така да ми е честито. Това ще ми е най-нервният епизод на тази игра. Осъзнавате ли? До сега не съм се ядосвал на тази игра толкова. Ще то не иска да тръгне. Преди вдигах 100 км в час назадна. Нямам никаква представа на какво се дължи това нещо. Ако някой от вас знае, може да ми напише. Да наштракаме снимки. Малко е мръсничка. Затова ще трябва да ѝ хвърлим... Ей така, една баня. След което да я заредим и пускаме. Опа, това е апгрейдното. Пак купе. О, то затвориха магазините. Много, много лошо, че затвориха. Няма да мога да си довърша аудито. Ще трябва пак да спя. Ден 80-ти. Колега, къде беше спирката? Тук. Най-вероятно сега ще има и аукцион.
Няма да видим минус. Мале, как 900 бе? Аз какво съм купил толкова? What? Абе аз трябваше да съм към 5 милиона. А не, what? Добре, нямам никаква идея. Къде си изгубих сметките? Така ще видим какво ще стане. Така. Моля ти се, не бъгвай. Всъщност аз... Аудито го боядисах. Добре. Гледайте като... Като пусна директно тръгва, бе. Ще откача. Направо не издържам. Колега, колко даваш? А то е мръсно. Разбира се. 112, леле. 125 000 я взимаш. Знам, че ще ги дадеш, така че направо си тръгвай с колата. Айде. Уха. То това си настъпва педала дори докато е изгасено. Много добре бих казал. Превъзходно. Оп. Обаче джантите седат много добре. Мале, мале, мале. Добре. Да те пуснем. На 70 000 км си. Охо, 830 000. Майко. Тука удряме 5 милиона със сигурност. Ей, тази снимка като първоначална. Тази дори не знам дали е от тебе. А, какво правя аз, бе? Качих тотално различни коли, боже господи. Не, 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 чакайте. А, така. Айде, да идва клиент и да я взима. Отивам на аукциона с 5 милиона. Кам... Добър ден. 700 минимум. А, махай се от тука. Не стига, че си скъсах нервите, пък и... Ще ми предлагат толкова малко пари. То сходи като звалеви крака. Приятел, пари имаш ли? Къде го бе? Мали, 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 мали. Огледа колата хубаво, значи ще я купува. Не. Пубе. Повече. Аз съм дал 400 за нея. О, моля ти се. Вярвам в тебе. Как че има демидж, бе? Минимален. Къде, бе? What? Тия ще ме карат ца. Да махам колата от това. Къде видяха щети, не мога да разбера. Майсторе! Я ти да погледнеш, че то другия явно е нещо недобре. Няма! Какви ще ти? Ей, лъжец! Той е клиент, той е клиент. Само ме накара да си махна обявата. Пак ти простака. Сега пак трябва да я зареждам. Айде, че аукциона ще почне. 831 000. Опа! 8 милиона, иска ми се. А всъщност запазват се снимките. Окей, супер. Еми, аз стоям на аукциона, пък... След това явно ще го продавам. Не вярвам толкова бързо да дойде клиент. Мхм. Ако дойде, ще почака. Те вече са се събрали. Добър ден! Има ли столче за мен? Има, даже е на първа линия. И така, да видим какво имаме като предложения. Не, уж пропускам. Следва... Нещо, което много не ме интересува. Преди малко продарах едно такова. Те за бая пари ще го купят, бе. Аз го продарах за 140. А. Още по-неизгодно стана. Мама мия! Тук ще играем. Ние имаме едно такова. В магазина. Това е на 6000 км.
Айде да го вземем. Добри пари ще направим от него. Близо 1 милион. Ей, няма да можем да ударим 5 милиона. Ние имаме твърде много коли в магазина. Мали, добре. И това също май беше скъпо. Не, това не е скъпо, добре. Махаме се. Имаме клиент. Аз забравих за тия работи. Я да видим дали... Още чака. Пък колата можем да си платим да ни я докарат, не е проблем. Имаме едно такова ламбо, още една аеросмица. И още много, много други коли. I'm leaving now. How are you, bro? 650, тръгвай си. Искам поне едно 700 или 690. Тръгвай си. What the fuck? Какви са тия гърди, бе, братан? Уш. Така. Не. Дали този господин ще ме изненада приятно? 650. Няма, бе. Въпреки, че цената си е доста така стабилна. Аз дигнах и ниво, между другото. 9000, ти нормален ли си, бе? Ще отида до там. Его къде е? За 50 метра 9000 такса. Тези нещо са се побъркали. Сега що не иска да тръгне? Играта се счупи. Не мога да си подкарам колата. Това е добра причина да бъгне и да ме накарат да си използвам тол сервиса. Няма пък да стане. Ще го продам другия път. Явно днес всичко е изпълнено с бъгове. Две жени, коя ще спечели? Ууу, тази изглежда много злобничка. 652. Айде ще се навия за 652, ако тази предложи по-малко. 608, добре, имаш я. Трябва да ти я дам за 750, да речем. Сделка или не? Айде, лягай! И сега като продадем ламбото другия път, ще изкараме хубави пари. Ламбо на колко е? 6300. Другото май на повече километри. Тук не мога да видя. Може би от тук. 6389. Това е на... 6300. Не, това е на по-малко. Няма да го продам. Хубави километри. Другото ще трябва да продам. Ама, явно ще бъде другият път, тъй като не мога да го докарам. А вие хора, ако желаете още епизоди на играта и с нетърпение, разбира се, очаквам новите коли и надявам се други нови неща в играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.